Здравейте хора! Тук сме от втория епизод на Майнкрафт. Оцеляването ни. Сега тук правим малко, да го кажем, въглени, за да си направим... За да си направим факли, понеже имаме липса на факли. Имаме тук две айранчета, които ще изпечем. И ще пъхнем разбира се, тук, защото имам толкова много меса, че не мога повярвам. След това ще сложим това. След това и така. Ще изпечем всичко, разбира се. Качвам го. Забравихме да махнем пържолата. Сега се надяваме всичко да се изпече. Сега този фушкащ Румен. Абонирайте за мен! Само абонати! Да, Румен се бърка, разбира се, в работата, както винаги. Батовчетни. Я батовчетни. Нека познам там. Да, Карас говори си сам с братовчет си. Я ще платят на цяло. Добре, Румен е тук, пред мен. Аз ще го направя цялото в моето продължение. Само как видях, Румен и той се изключи веднага. Добре. Сега тук крафтинга трябва да сложим. Да го съберем. Трябва да съберем крафтинга. Ще направя клип на голямата даймата в къща. Чуете ли го? Ударих се. Фак. Ту е гадно, малко е препълнено. Зомбита. Явно. Днес какво стана по-английски, бе? Но! Не! Бъгвам се! Фил. Аз го бях оцветил едната клона с един цвят, другата с друг цвят. Чуете ли? Той е баба ми. Той е добрата ми баба. Понеже днес имахме домашно и тя пита. Какво стана с домашното? Чувате ли? И тя се чува на клипа. Теска. Сега Румен ми показва нещо, което явно Румен се бие с скелетон. Явно го и победил. Браво на него. И къде влизаш по-точно, Румене? Да кажеш на феновете? Чухте ли? Караса. И сега, понеже не ме виждате, че аз съм легнал и играя. Той си слага, както винаги, дразнителя, се слага краката върху мене, че да ме дразни още повече. Той разваля клипа. Защото аз правя вече втори епизод, само че... Здравейте хора! Аз съм Румен Драганов и вижте ми на къща. Това е пак мод, където играх с него на Тейсак Сървър. И сега ще го оправя. И гледайте, по-добре сини, сега стана с жил червен. Да, Румен и той вече прави клип. И гледайте. Чувате ли? И още в самото начало давайте му лайкове, защото ще
ще легне до вас и ще каже, защо не лайкна клипа? Ой, помойка. Шегувам се, бе. Само малко хумор, бе. Само малко хумор. Ти ходи в къщата на... ходи на екскурзията до... Да, понеже нашата госпожа не... Където по-английски не е мила. Та се знае по-английски, че не е мила. Не го казвайте, бе. И тя е мила. Какво каза? Ленкова, мила. Да. Понякога. Чуете ли? Понякога наша госпожа е мила. Ама госпожа Кирилова, класната ни е много добра. Да. Тя организира една екскурзия, която аз не мога да посетя по известни причини. Защото ти му се ходи. Кога е екскурзия? Вече не ми се ходи, но Но, просто просто... и аз не мога да си измисля причина. За причина. Чувате ли? Не мога да си измисля причина. Не мога да си измисля причина. Ама добре, признавам, просто не ми се ходи. Кога е тази екскурзия? На летни лагери прислали. Що не иска? Какво? Абе, какво маги? Хора, видяхте? Аз не искам да излиза по магистрата. Абе, какво маги? Да не е малко зомби. Възможни са. Чуете ли? Възможни са махти зомбита. Течещо зомби! Какво? Течещо зомби! На хората вкъщи. Вау. Явно Румен откри с неговите буги още един вид зомбита. Летящите. Те са много гади. О, но. Да ги сеща ти. Аз и шмишча. Дано да нямате късмета на Румен с летящите му зомбита. И дано да не и хора. Опусте малко шука. Както чувате, зомбито някъде ни вика да го убием. Ама не мога да го видя. Те, че си продължаваме. Ама за всеки случай, тъй да си извадим меча малко. Аз имам диамантен. Ама съм гладен. Чуйте, той има диамантен меч, знаете ли що? Защото се е пуфнал извън клипа и после се е направил без животи и е направил тъй, че да изглежда, че той е намерил диамантите. Аз да ми намире. Ти къде не знаеш? С опалката. Да ни стани. О, хора. Играх в Майнкрафт. Вау, тикви. Се стани. Седим. Аз запазих ми тиквата. Ама в една тирка си заграда. И тя седи изведнъж. И влезе в бута, аз викам самата. Тя вика, че не иска. И като гъна всички тирката я пачка на другия край. На море. Не бяхме направили до море една къща. Ха-ха. И тя се хвърчи. И харесва. Вау, това е много странна форма. Просто като... Трябваше да худа много. Не. Виж каква странна форма има. Това просто като кръст е. Излезох на... О, конче. Сега ще възседни ми кончето, бе. Възседни... Yes! Има ради хода. Yes! Възседнахме кончето. Ама няма ми се да отечи. Тече му казва ми нов конче. И си тръгваме. Другите клипове вече ще са по 15 минути. И да знаете, лайкните клипа и на Румен, защото, чухте ли, ще дойде ова, ще лети до вас и ще каже, що не лайкнахте клипа. Чухте ли? Лайквайте клипа И гледай. и моя лайквайте.
ви покажа нещо. Гледай. Добре, за сега наговорихме доста глупости, може би. Тъй, че по другия епизод вече ще